Аз съм почти вкъщи. Приключи световната купа в Баку. Беше наистина много хубаво състезание. И много скоро, септември месец, ще отидем пак там на световното първенство. Влогът за нашето пътуване започва. Приятно гледане! 24 април е и ние заминаваме за състезание в Баку. Нямаме много суеверия, но винаги когато сме ети тук на Багише, минаваме от тях на абсолютно всичко. I'm so excited. Пет нещо си. А, носа едно животно. Да, дето му спреш стената, да. Вода. Ама ти... А, муж и монстърс! My name is... Анти. Доста чакаме вече. Малко. Малко ми е лошо. На ерчето го няма. Чакаме го. Чакаме го. Четири часа е на накрая. Вече сме си в леглата и заспиваме. Лека нощ. Добро утро. Чакаме за акредитация. Обядваме в залата. Приключи ни първата тренировка. До вечера ни е подиума. Мина ни подиум тренировката. Винаги преди да заспа, пия от водата. Аквавита. Тя ме хидратира. Тихо. Тя ме хидратира. И ме дарява, дарява. Тихо, бе, лопи! Свърши ми първата тренировка. Я дай да видя. Човек. Как си направил пашка? Аз трябва да ти следя опашката. Абе, доста... Доста крива ти е. Той ти е така. Ще да казвам. Значи, Георги ми е направил такова едно такова болилита. Да, добре, цак надясно наляво. Слагаме игли, изпукваме, масаж, всичко за гърба ми, който ме заболя.
И се надявам утре да ми е по-добре. Забрави лекцията за болката. Лекция за болката ми изнесе. За как действат иглите. Как действат иглите ми обясни. Часът е 1:50. Отиваме на закуска. Сърбам кафенце. Не може ли така силно да тъпушам? Да тъпушам? Силно! Нямаш ли купа да покажеш? И за първи път спечелихме купата! София, золото в многоборье, так что они хорошо поработали на соревнованиях Кубка мира. И сейчас их оценка 25-55, они выходят на первое место. Приключи состязанието, световната куба в Баку свърши. Днес играхме на финалите, мисля, че доста прилично. Не сме изпускали, но на топки сме четвърти. Имаме 23,950, а на обръчи и бухалки още не се знае, тъй като не са свършили всички. Имаме 25,55. И сега ще се оправям за банкета, а тя когато дойде. Ето го златният медал. Бронзовият. И купата. Мале, а тя тежи супер много. Закончили банкет. Закончили ли? Къде? Ще излиташ ли? Моите медали ли са? Самолета. И сега бавим процеса.
супер, когато те са с нас. Мамо, ти не си върблязоха в надписите.